Първоначално се запознах с Softune в училище, където чухме, че е създадена една нова академия, която предлага обучение за софтуерни инженери. Беше ни казано, че се изучава изцяло информатика и програмиране и всичко свързано и няма математики и физики и такива различни предмети за един софтуерен инженер. Оказва се, че е доста трудна и има нужда от много, много труд и учене. Защото за да си добър в нея, просто не може да си мързелив и да научиш. Бих им препоръчал да разберат, че ще трябва да се трудят много и че ще трябва през цялото време да учат, независимо от това дали се налага от софтуерния или самостоятелно. Винаги е хубаво да се самосъвършенстваш. Това много ще им помогне в бъдеще. Също така им препоръчвам да се пишат домашните, защото е много важно.